Здравейте, аз съм Crazy Gamer BG и днес ще ви покажа клип, който скачам, който ще правим велики стън джъмпове. Извинявай се за моята грешка, имам проблем с говора. Но първо ще трябва да отидем на месбенка, за да можем да скочим от мястото, което ще скачаме днес. Така... Но имам един въпрос към публиката. Ако ще скачам от месбенга, да спавам ли Санчес или директно да скачам от самолета? И решението ми е директно да скачам от самолета. Къде ли да се приземя? Сега, къде ли да се приземя? Къде е най-удачното място? Разбрах, сетих се. Crazy Gamers BG. И за да стане по-епично, защото все пак се казвам Crazy Gamers BG, ще постреля малко с красив снайпер. Здравей и довиждане. Моторът е замина, мой човек. Тука, хорицата. Какво да ги правя тях? Честит рожден! Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден загина на. Честит рожден ден тую! Така. Къде има чингета? Покажете се, бе, страхливи маняци. Crazy Gamers BG. Crazy Gamers BG. Crazy Gamers BG. Какво прицакване от страна на мен?